Приятели, добро утро. В момента е 5:20 и сме на Звир Батак и положението сега ще ви покажа как е в момента. Мац! Спящата красавица се събуди. Продължаваме в следващата палатка. Видим къде е сипчето. Биско много хъркал. Ви се. Положението, че няма да става днес. Ето го най-големия. Добро утро. Добре.